Здравейте, хора на YouTube, аз съм Дебазвак и днес ще ви покажа моята къща. Само да видя. Ето защо. Сега бързо ще го правим. Ще ви разведа моята къща. Може да ви хареса, може и не. Вие решавате, не аз. Малко тук ще го поправим. Ще стане като нова. И добре хора, какво става? Без сме готови. И да почнем да разрежем и моя хубав хом. Така. Да започнем. Така. Значи, това е в 8 балпул. Може да играете тук боулинг. Там както се нарича. Билярд. Тук ядете. Тук луча. Имам и храничак за запаси. Тук ще покажа след малко. Трети етаж. Най-хубав е трети. Гледка хубава. Ало не е хубава тук, зомбита. От тук поне е хубава, е така се вижда. Ох, как ме заваля окото. Тук ми е басейна, ако виждате. Enchanting table. Така е, надолу. До 9.54, как няма ми се спи. Да се качим надолу, да се слезем надолу, как се. Да започнем така. Тук ми е бара. Продавам напитки. Здравей. Тук крипъри мога да гледаме. Заведението е тук. Телевизорче. Пак да се седнем. Това е злато. И хора, тук вече може да влезнете. Кухнята е вече. Може да дойдете по най-лесен начин. Но пък аз съм си го реснал и едва ли може да щупите нещо от къща. Макс. И добре, това хора беше от мен. Аз бях Дебазвак, ако нещо се лаквайте, дайте пръст нагоре. И чао.